доколкото знам, некоректно изпълнение по договорите с стадион Лазур. Да, за стадион Лазур. Там е също много тегово. И е проблематично участието на отбора въобще в... Да, има и 70 хиляди, които се дължат от Нефтохимик за поддръжка на самия стадион, които не са заплатени. Киряков е заплашил, че няма да пусне отбора, докато не се заплатят тези задължения. Отделно имато там е на три части самия договор с FBET, клуба и с Киряков, фирмата, която представлява. Така че FBET се изпълнява задълженията. Те си платили едногодишния наем на стадиона, който е до октомври месец. Нефтохимик не си изпълнява задължението да плаща издръжката, поддръжката на самия стадион. Другото, което не си изпълнява отбора, е да рекламира самия спонсор FBET из Бургас, да му сложи билборди, да сложи там посоловете, които имаше на някои други клуби, които сте виждали, където има други градове, имат реклама навсякъде. Тук не са го изпълнили това нещо и в момента FBET с своя представител, който е за Бургас, е казал, че повече няма да помагат и ще спират спонсорството на самия клуб. А те, нашите хора от управителния съвет на футболния отбор, са искали среща и са искали пари напред. Не може да искаш ти пари напред, след като не си свършил това, което е по договор. Значи, вижте колко мислят за футбола в Бургас като цяло тези, които са в управителния съвет на отбора. А в управителния съвет на отбора има трима човека, които са от общината. Ако те скочат пък срещу общината, тези хора няма вече да бъдат на тези постове, които са в момента. Няма да им казвам имена и всичко, защото те се знаят много добре. Има там още двама-трима, които дават пари. Знаеш колко ми е болно това, дето го говорим и го правим. Защото и на повечето фенови и те искат въобще да не започваме. Това ти го казвам от кухнята. Повечето фенови казват по-добре да не почваме. Защото то ще бъде един цирк. Има малка част от тях, които искат да почнем, защото все пак... Ама добре, не ще почнем. Ами ако стоят нещата, както сега в момента се движат и виждаме, че даже и на Лазур няма да играем. Ако не заплащат тези задължения. Те са това нещо не го знаят феновете. Че не имаме задължения. И Киряков казва, че няма да играем. Защото те си мислят, че играем на Лазур до октомври месец, както е договор. Обаче ние няма да играем, ако не се платят тези задължения. Единственото ги подкрепи феновете, че ние ще играем на Лазур и нещо там по-близко ще бъдем и така. Ама, но това не е факт. Но и това не е факт. И другото, което е, никой не иска да почне по този начин пак.